Official VIP Production. Поздрав за всички с песента "Верните хора", за всички верни хора, за хората с добри сърца, лично и категорично за най-добрите приятели, фамилията Яша Оркестъра! Бедни живяхме ни през живота, но не се продадохме никога душата. Моля те, Господи, дай ни сили ти да останем хора до последните си дни. Когато нямахме нищо, сами без посока, до мене бяха верните хора с упора зад гърба. Моля те, Господи, пази ти ги сега, щото без тях нямаше да ме има мене на света. Верни сме ние с добри души, верни сме ние дори и без пари. Моля те, Господи, дай ни сили ти и пази хората, останали верни с богати души. Бедни сме били, но с богати сърца. Много болка видяхме, много неверни видяхме, много тежки дни минаха, но моля те, Господи, ти ни помогни. На хората с добри сърца, останали до нас и до последния ни час, нека да сме един до друг с моите братя и сестри. Извикайте оркестъра на СА, да поздравим верните хора. За тях ще пием до сутринта. Много фалшиви хора през живота ни минаха, но истинските хора до нас останаха. Когато нямахме нищо, деляхме хляба си, деляхме проблемите си, намирахме решение за всичко. Днеска пак сме заедно с чистите души, винаги ще се държим един до друг и ще вървим. Парите идват и заминават, не всичко е пари, но добрите хора трудно се намират. Запомни, моля те, Господи, дай ни сили ти да останем хора и в тежките си дни. Верни сме ние с богати души, верни сме ние, нямахме пари. Моля те, Господи, дай ни сили ти и пази хората, останали верни с богати души. Пети живяхме, но с богати души, и за верните хора тази вечер ще пием до зори. Моля те, Господи, дай ни сили и закриляй ти всички добри сърца и нашите деца. И майко, татко, не плачи, ние сме вече големи, но с богати души. Такива са нашите съдби.
всички от Германия, Белгия и Холандия, за всички по света, за хората далече от България, на здраве! Където и да сте, пазете добрите си сърца. Яшо оркестър.